Рестарт на играта и здравейте пички, добре шли в новия епизод на Brawl Stars и като цяло нови апдейт. Днес ще цъкаме малко с Русав да видим как е апдейта. Охо, тук съм бе. Ще цъкаме малко с Русав да видим как е апдейта. Видяхме, че добавяха ранкет, който иска може да джойни в клана. Бяхме между другото рекорда вече на клана е 37к. Той е 37 място. Абонирайте се канала с камбанка, за да може всеки път, като снимем, да имате известия и лайк. Там комент, ако искате. Не, просто лайк, subscribe и камбанка. Това е най-важното нещо. Така. Точно така. Да, ето го Радослав, тук вече се включва. О, не, Барле. О, фак, те май не го ли нърфнаха, е? Да, нърфнаха го. Между другото хора нърфнаха Едгар. Много добра новина за всички. Почти всички. За всички. Точно не всички, защото има някои хора, които много играят Едгар. Шкат нямат скил. Нормално. Абе, какво ти... Хора, трето място. Добре сме. Чай сега да видя само бробъл мапа къв, защото тия много ме изнервят. Охо, идеално. Чакай, аз тук да си тествам. Да си тествам една бибара по пара. Ние, Русав, ти не трябваше тук си нищо. Можеш да сложиш тук лори. Рико, между другото, тук е добър. О, майко, тя. Абе, брат, виж ги, бе. Вече не ги способства улита, ги спецва отзада. Не, то можеш да си ги направиш отпреда. Отзаде по-яко. Да. Абе, просто... Мама. What the fuck? Как бъгна сам. Марио, Барле. Не. Подай му на булчето. Бул. Оу. Добре. Адриан. Той между другото преди беше не запалнал срещу нас, бе. Спомням се, защото гледах му профила, защото мислех, че е бъга. Охо. Първи тест на Hypercharge. Тежък. Тежък. Много добър. Много добър бих казал. Пак ти демича. Адриан, да, това преди се е падал срещу нас, между другото, сетих се. И колко те? 40к беше и 42 или 37 май. Ама не съм сигурен. 40. Между такова долу. Да, сега точно аз си го спомня, бе. Аз колко профили съм гледал така. И двамата сме гледали. Защото ни така и гледаме понякога, защото има по 70к. What the fuck, тия брат дори не са добавили луна. Наркомани. Трябва вече да пускат ранкета хора и на ранкета аз много тежко ще деградирам с Радослав. Той, че Хумер принципно вика, че ще деградира много с мене ранкета, ама... Не знам. Да деградира с нас, защото без това трябва да имаме трио. Ще малко се хилна тук. Стига, бе. Нърф мечка. Те я бъфнаха вместо да я нърфа. Това е зле. Не? Яко е. Любимия ми герой. Нито знам, че ти е любимия герой, ама... Срещу нас е зле, да ти кажа. Не към мене мечката, бе. Какво да направя, бе? Ще малко да усиля. Не, розата е нърфнаха и нея. И ние... Бам. Ти като вам кой е, бе. Това се прави винаги със Сърджо.
Оп, заради За какво? хайперчардж. И що му стана? Не. Бам, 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 бам. Бам, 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 бам. О! Как победам. Майко, първи... Майко, какъв даблкил. Нърфнита. Бъв Биби, плиз! Плиз, бъв Биби! Не. Да. Знаеш какво ще ги правя? Знаеш какво ще направят обаче? Сега. Пайпер много готин ултимейт е. Фоу. I love you, Mr. Bragg. О, мечка. Не. Мечката! Тя ще изреде всички. О, шит! GG's. Прилетич. Have fun. Ай. Не. Опа. Няма фон. Няма фън, викаш. Репортовете не видяхме. Дали са ги добавили? Че не видях. Май не са. Не знам. Сега ще видим след игра. О, брат, какви са тия, бе? Хора, вижте ги, бе, те някакви слънцата, мънцата. То слънце едно не е почти нищо, но като цяло ние сме виждали утра слънцата, ама тия там, деца най-много в момента, максимума на планетите. И ми вика, what the fuck, лагна ми много тежко. Точно има на планета. О, шит. Не. Чикабри туалет. Не, че биде тойлет. О, шит. Ударил, как влиза, брат, защо така влиза? Наш. Нищо, сега ще ги обърнем. Пау. Добре. И бах ти как мина между тях. Наша боявка. Да играем бота. Бота на боя е the best. Играем бота на боя. О, ес, имам зареден хайперчарж с улт. Майко. Това е бот на бул, знаеш ли? Не. Искам да се... No fun този път. Няма хора. Трябва и аз мини това леон. Да не се злагаме сега тук пред хората. Я видим. Ето бронза, принцип пише, че съм Silver 2, но съм бронз 2. Бронз, Silver, Gold, Diamond, Mythic, Legendary и Master. Хора, като пускат ранките още на първия ден, съм сигурен, че с Радослав ще издигнем поне до Gold 3. Или до Gold 2. О, не, слънце, копеле. Виж го това, за първи път виждаме такова. Искам да видя така на утра слънце. Аз не. Не, да, всъщност. Ама има pay to win за кредити. Бах, хитовете. Умри, бе, пич! Тик, нърв, тик! Те го бъкнаха. Да, бе. Как ще го нърв? Те или го бълнаха, или го нърфнаха. Събрах хайперчат. Нървчик. Нашия му подаде. Така. Хора, ако не проверят нещата, ще пускаме на шоудаун. О, Гледай, бе! Играеш така къде. О, yes. Come on, baby. Пак. Да, се има още ни хайперче. О! Колко мазни, 2 хита. добре, бе, нървил!
ти опрямо нещо го нарват. И сървърите им бяха като картоф. Картофи и хора, някой ял ли е картофи с месо? Давал балона. Моля! Не, това хора, той е опрямо много щупен. Не, този е прекалено щупен. Това е... И те го постнаха. Това е нереално! Подай. Подай! Пусни ултимейт в ъгъла. Браво, трикшотърче. Могни, ако друга да направя, бе. Абе да ми подариш! Можеш чупиш ъгъла и там да шутя. Ако друго да направи, вика, излегави се в момента тук. Пускай хайпера. Хора, няма фън. Искам да видя репортове. Няма репортове, добре. Не че сега ме ги репортим просто. Мале колко купи загубях. Може да се репортни, че са много добри. То така... 59 хиляди. Ай, пробваме баскетбол. То така, ако беше... че да сложа примото. А, ти си примо. Ай, чайте, знаете ли какво хора? Ще пусна една роза тогава. Аз без това хайпер чаша на роза. Роза ли? Роза. Лузър. Охо, идеално. Дай малко тук да изкупя. Преди помниш колко печелихме тук с тази комбинация, опримо роза. Опа, аз обаче съм взел грешния гаджет. Майко. Мъртве опримо подай. Той опримо трябва да дигне 25, докато е още буфнат. Наш. Браво, греда. То, наистина, понякога не сме само ние виновни, защото много гаден това с кожа оцелиш. Прекалено гаден. Оттам май не можеш да стреляш ултимейт, няма влезли. Найс! Той тук колко точки трябваше, бе? 4. Да, не бяха ли 6? 6? Подай. Какво крив кожа е? Не, то... Не, ради... Жив съм. Не? Не. Бах ти кривия кош. Уа! Аз го спомням това преди. То, винаги ще ти. Никой не е така. Те още, това, нали го нърфнаха ли? Гъбах ти демичо. Добре, бе. Браво. What the fuck? Хора, извинете, на другия път ще се реваншираме на този баскетбол. Леброн Джеймс! Коже! Крив. Пази ме. Най-накрая. Още две. Давай. Найс! Бърза победа. Не, то на бърза. Тук ще натисна хифон. Доволен съм от този баскетбол. Доволен съм, че го върнаха, защото беше много хубав гейм мод. Бяха много лесни купичи така с сел примо и роза. Например, шили да имате. Броубол е по-добър. Слънце. Майко, две слънцата. И пак съм с грешния гаджет. Спайте ма хайпър. Не бе, брат. Ето ще карам. Не? Ако бяхме ние, няма да ще го караме, нали? Бърка. Последния ще да. Гол! Бе! Не, защо? Не, хубав е геймота просто. Просто кой ще е крипс. Мен топче е. Я умира. Оу, шит.
Не успях. Наш? GG. Yes. Море. Гол е, брат. Ба. Мразя баскет. Бробол е по-хубав. Аз го обичам това. О, шиш. Ето, но точно е. Така, хора, разменяме малко ролите. Гледам, тук имаме едно старо дропче. Супер ер. Между другото, ако отидете тук и виждате, че ето като е стар дроп шанс. Може да си видите шанса на стар дропа. Не, от! Добре, става. Слушайте си ми хилърката. Хила. Знаеш ко, другия път, ако играем с Тихомир или с Мартин, ти слагаш котка, аз слагам нещо като роза или... Да, слагам роза и той слага поко, има хилвата и отивам на това. Да, его за кого мря бробол, баскетбол. Сега съм точен. Не, то трябва да му свикнеш, то не е така. Аз преди колко точен бях. Лой. Гледай, какво става? Трябва просто му свикнеш малко. Добре, ама те другите като се въртят, те и вкарват баси. Много. И няма, нали? Стига. Да, още не съм усвикнал, поне аз. Найс, този път беше много точен. Е фън. Не. Те не разбраха ли, че няма фън? Хубаво, хора, мисля това да е като за епизода. Сега след тази игра, дека да приключим с победа, Руслава, да не се излагаме. След тази игра изпираме с епизода, защото вече стана с 17 мача и аз много искам да играем с вас, но... Съжалявам. Много дълъг стане и никой не го гледа. Видео събери 10 лайка, ще изкерим някой... Муха. Ще го загубим купите на човека, ще го загубим купите на човека, стига. Не го слушайте, хора, 5 лайка цел, моля ви се. Това хора ще го гледат. Това сигурно другите видеа имат по 15-20 гледания маняк. Пак съм доволен, 3-4 лайка. Понякога по 5. 10 лайка имам се успокоя пишка. Тихо е. Няма, подай, Русоя, подай напред. Няма как че подаваме. Подай че. Умри, бе. Подай. Шилвам. Не. Не. Най-трудният гейм. Гаме мод. О, наш. Ще вкарам. Yes. Може да направим 3 точки, ако е извън полето. Май, така беше. Брат. То няма много точно е, тия са свикнали сигурно. То може и 5 точки. То максимум на хора е 5 точки. Да. Максимум да направиш една двойка и една тройка ли, бе? Михо, хора, това ще от епизода. Абонирайте за канала с камбака, за да може да известие като получава. Като качваме ново видео, извинете за текста, трябва да го свикна. Лайк, subscribe, камбанка и аре адиос. Чао.